Здравейте! Днес ще ви покажа втората версия на Ombre Nails, защото мисля, че ще ви хареса и комбинацията с два цвята. Ето още имам от този маникюр. Така, с два лака ще ви покажа този път маникюра. Надявам се да ви хареса. Мисля, че ще ви допадне повече, отколкото и с трите цвята, но все пак това са лично мое предположение, което аз не мога да кажа нищо. Твърда повърхност ще използвам ето това, но мисля, че дори няма да се наложи да го използвам, честно казвам, но ще го използвам от тази страна, тъй като вече тук използвах. Да, може и върху тази страна да го използвам. Не, тук. Значи, първо като начало ще лакирам ногтите си в този лак, един от лаковете, които ще използвам. Мисля, че днес светлината е по-хубава, тъй като изместих малко, направих малко разместване и мисля, че стана по-добре така. Но може би това е лично мое предположение. Мисля, че самата светлина е по-добра, но това ще кажете само вие, тъй като аз го правя заради вас. Ето както виждате, това с един пласт от лака. Аз ще си лакирам това, което трябва тук, от тази страна, ето по този начин. Но трябва малко повече лак да използваме, тъй като това е все пак такъв е маникюр. Тук трябва повече лак, но като се замислите, това е горе-долу колкото едно. Аз искам да ви питам, между другото, вие гледате ли маникюри с водни маникюри? Аз лично ги гледам, но не ми харесва. Харесва ми крайния резултат, как не, но не ми харесва това, че се използва толкова много лак само за един нокът. Може би 3 капки за... не повечко, моля ви, 10 капки минимум, за да направите един маникюр, който е възможно да ви кажа и да... не знам, нещо да му се случи. Аз лично не го харесвам много. Наистина не го харесвам много. Но ако вие сте експериментирали с такъв маникюр, такъв вид маникюр по-точно, много ще се радвам, ако ми кажете все пак как да правите, с каква вода използвате, студена или гореща, не знам с какво се прави, гледала съм го, но не знам точно. Ето, както виждате, е така правя. Както вече знаете, няколко пъти така. Казах ви, мисля, че това ще ви хареса повече. И на мен като цяло ми харесва повечко. Затова ви казах, че обичам да ви показвам такива видове маникюри, каквито съм убедена, че 100% ще ви харесат. Мен лично много ми харесва. Предполагам, че моят вкус се съчетава до някаква степен с вашия и така. Както виждате, почиствам отстрани, където е попаднал лак, поради причината, че все пак не използвам фикс този път. Ако искате, ще ви покажа и видео с тексто, как само да облепите пръстите и да го подготвите за този маникюр. Но не знам, не мисля, че ще ви хареса. Ще го направя още веднъж, тъй като тук има малко... Да, ето така мисля, че стана. Ето така. Ето го маникюра. Сега ще добавя нещо, което видях от влогърката Ели от Makeup But How. Тя прави страхотни влогове. Аз лично съм огромна нейна фенка. Но сега ще ви покажа и как го направи тя в едно от нейните видеа. Ето така, просто добавя малко, много малко, ето тук така в началото. Тя добави там в другата страна. Но тъй като аз реших да го направя и по този начин, да го експериментирам и по този начин, ето така. И много малко, много леко в ето тази част на лака да го добавя. Да добавя ето този цвят. И все пак аз, понеже не ми харесва така, ще си направя ето това. Ето така изглежда завършеният вид. На светлина, ако искате, мога да добавя нещо ето такова, да видите как изглежда и така.
Много ми харесва, между другото, два цвета повече ми харесва. Вижте и камерата си, всичко са, не, т.е. камерата си не много съм я разместила, но повече изместих самия монитор. Да, това е тайната, изместих си монитора. Да, искам друго да ви питам какви клипчета харесвате вие, за какво, освен за маникюр. И мислим с блогърката Анжи да направим повече видеа, не аз така мисля. И вече може и дори да се съберем някои пъти с блогърката Анжи и да направим видеа заедно. Примерно на морската градина във Варна или не знам си къде, където кажете вие. Там ще го направим и така. Окей, това е от мен за сега. Ето така изглежда завършеният вид на този маникюр. Разбира се, може да се дооформи още малко, но все пак на мен така ми харесва. Окей, ето това е. Надявам се да ви хареса. И ако ви харесват моите клипчета, абонирайте се за моят канал, подкрепете ме като се абонирате за моят канал. И това е. До скоро!